Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Таня Харизанова поставяме акцент върху актуалните теми. ЦИК искат от съда флаш паметите за машините, трябват им за вота 2-1. Говори Русица Матева и още е скандалът в МВР. Налепа ли е сагата и какви ще бъдат последиците върху системата? Говори Михаил Миков, а на финала прокурорската колегия към Висшия съдебен съвет изпрати на инспектората към ВСС писмото на Атанас Славов по случая Живко Коцев. Коментар от бившият заместник правосъден министър Емил Дечев. Време е да започваме. ЦИК искат от съда флаш паметите за машините, трябват им за вота 2-1, говори Русица Матева. Добър вечер и добре дошли, госпожо Матева. Започваме с това, съдът ви отказа. Очаквате ли тези въпросни флашки? Да, очакваме ги. Ние вчера изпратихме трето писмо на съда, с което му обръщаме внимание, че флаш паметите не носят изборен резултат след промените през 22-а година на изборния кодекс и резултатите от машинното гласуване се отчитат чрез преброяване на отпечатаните от машината бюлетини, а и доколкото имаме информация от публично достъпния протокол от съдебно заседание, всъщност данните от флаш паметите са прочетени от вещите лица и предстои просто приемане на експертиза. Тоест тези флаш памети вече не са необходими на съда. Очаквате съда да ви ги върне? Да, очакваме и да то ги върне. В срок? Достатъчен срок, за да можем да извлечем и ние данните, защото ги съхраняваме, да ги почистим и да ги подготвим за следващата. Какъв е срока, който изисквате от съда? Поставили не, не сме сте поставили срок. На съд срок трудно се поставя. Добре, а ще ви е необходимо ли, ако случайно пък не ви ги върне тези флаш памети, да трябва да закупувате нови флаш памети? Ще преценим. Ние в момента подготвяме останалата част, която са при нас и в зависимост от резултатите от проверката, ще видим дали ще купуваме допълнително или тези ще бъдат достатъчни. За колко... Зависи от броя на машините, които ще бъдат използвани. Това ще я да ви питам, за колко флаш памети става въпрос, в зависимост от машините. В съда са над 3100 флаш памети, това са за 1500 машини, не са малко броя, но ние имаме в Централната избирателна комисия, имахме и резерв. Проверяваме, както казах, доколко са, е възможно да ги използваме и на тези избори и ако е необходимо, ще се закупят допълнително. А изобщо за нови флаш памети мислите ли? Защото тук на вашето място в понеделник Веселин Тодоров от Сиела каза, хубаво би било да има нови флашки за тези избори. Централната избирателна комисия анализира всички ситуации преди началото на произвеждането на изборите и то във връзка с отдавна известните избори за Европейски парламент. Дали ще се гласува на два вида избори или на един, същото количество флашки са необходими, които и за един избор, така че ние преценихме, че за момента флаш памети няма да купуваме. Зависи от резултата от проверката, която извършваме и от това дали ще бъдат върнати тези от административен съд София-град. Евентуално бихте купили малко над 3000, ако не ви върнат от съда флашките. Зависи, пак казвам, от проверката, да. Добре, за първи път правим такива избори. Да. И? За първи път правим тук, избори какво е за Народно събрание и за Европейски Точно парламент. Така. Предизвикателството от една страна, че това са два вида избори национални, които са, за които се гласува и с преференции. Разликата е в това, че за Европейски парламент имаме една бюлетина, една листа за цялата страна и за извън страната. За Народно събрание ще имаме 31 листи. И по тази причина, в зависимост от това колко партии, коалиции и инициативни комитети се регистрират за участие в Народно събрание, в съответните районни избирателни комисии ще бъде различна дължината на бюлетините за изборите за Народно събрание. Най-голямото предизвикателство пред избирателите е да разберат дали имат право да гласуват и дали имат избирателни права и за изборите за членове на Европейски парламент. Тъй като за изборите за Народно събрание всички български граждани, които са навършили 18 години, не са поставени под запрещение, не изтърпяват наказание или лишаване от свобода, могат да гласуват. Но за Европейски парламент, освен тези условия, изискването е да имат и така наречената уседналост, 3 месеца да са живяли в страната, което съгласно изборния кодекс и указанията, които ЦИК вече от няколко месеца изпраща и публикува на страницата си, означава да имат регистрация по настоящ адрес
в страната или в държава членка на Европейския съюз, тъй като всеки български гражданин има и постоянен адрес в страната. Така че е много важно избирателите да проверят дали имат регистриран настоящ адрес на територията на страната на територия, или на територия членка на Европейския съюз. Има много български граждани, които са живели извън страната, прибрали са се преди няколко години в България, живеят си на определено място и смятат, че това е достатъчно, за да се приеме, че са живяли последните 3 месеца. Важна е адресната регистрация. Това е хубаво, че го уточнявате. Сега ясна е план сметката. Да. А ясно ли е дали ни излиза по-ефтино избори 2-1? От гледна точка на Централната избирателна комисия ще се спестят разходи, например, за транспорта на машините, които ще бъдат транспортирани в един ден, а в противен случай трябваше 2 дни да бъдат транспортирани, ако изборите бяха на различни дати. По друго перо, може би няма да се спестят толкова много разходи, тъй като все пак парите, които са по бюджета на ЦИК, отиват и за медийни пакети, за разяснителна кампания. Ние сега преработваме и част от материалите, за които бяхме обявили обществена поръчка, която беше обявена само за Европарламент. Тя е прекратена? Не, за разяснителна кампания не е прекратена. Намерихме основания да изменим договора и да можем да преработим част от материалите, които бяха предвидени само за Европейски парламент, за изборите 2-1. Прекратихме поръчката за машинното гласуване. Тази имах предвид. Да, за машинното гласуване прекратихме поръчката, тъй като след така проверка и включително съдействие от Агенцията за обществени поръчки, стана ясно, че не можем да... Различна е процедурата, която е обявена за машинното гласуване. Не можем да изменим договора. Трябва да се прекрати поръчката за Европейски парламент и обявихме нова в деня, в който бяха издадени указите за насрочване на изборите. Има ли, госпожо Матева, други желаещи извън Сиела Норма? Проверих, на този етап няма, но вие ще кажете. На този етап няма и как да има. Тъй като във вторник, както казах, беше взето решението, до утре, до петък, ние чакаме да видим дали ще попадне на особен контрол тази поръчка. След което в петък ще бъде публикувано обявлението и решението. Ще изчакаме 5 работни дни Европейския държавен вестник да публикува и чак тогава ще бъде видима поръчката, документите за желаещите да участват в този процес и те ще имат възможност да подадат оферти. Така че освен Сиела, които си знаят по принцип и следят решението на ЦИК, останали евентуални участници... Други фирми, които са заявили други фирми желание. Не е имало до сега, но други участници биха могли да се запознаят с всички документи по поръчката от решението на Централната избирателна комисия, което се намира на нашата интернет страница. ЦИК може ли да се справи с изборите сама? В какъв смисъл? Без фирма изпълнител в такъв по отношение смисъл на машинното гласуване. Разбира се. Говорихме за Сиела Норми. Да, Централната избирателна комисия смята, че държавата, а не Централната избирателна комисия, трябва да се справя сама с изборите. Направихме няколко пъти опит в предходни години с съдействието на Министерски съвет това да се случи. За съжаление не успяхме, тъй като е необходимо да се ангажират около 3000 човека, за да могат да бъдат инсталирани машините и да бъдат осигурени техници в изборния ден. Би ли могло да ни струва по-ефтино, ако държавата, както казвате, сама прави изборите без фирма изпълнител? Не мога да кажа, че ще струва по-ефтино. Няма такава калкулация. Труда на тези хора трябва да бъде заплатен. Независимо дали, както смята Централната избирателна комисия, могат да бъдат ангажирани служители в различни министерства и агенции, които са в IT сектора, които да инсталират машините и също така техници с необходимото образование, които да обслужат машините в изборния ден. Сега като говорим за държавата, защо държавата вече колко години, 3 ако греша ще ме поправите, не може да намери склад и не мога да ви кажа. Даваме толкова много пари за съхранението на машините? Не мога да кажа, съгласно изборния кодекс... Вие сте питали, за това ви задавам въпроса. Ние не само, въпроса. Че питаме, ние настояваме и при смяната на всеки министър-председател и Министерски съвет изпращаме нови писма, настояваме за срещи и наистина настояваме държавата да намери държавно помещение за съхранение на машините. Изборния кодекс възлага тази отговорност на Министерски съвет, но той със свое решение е възложен на Централната избирателна комисия, т.е. ние подписваме договор за наем на това помещение, в което са поставени машините при доставката им и продължават да стоят там. Колко ни струва наема? Имате ли тази калкулация?
Ами, по мои спомени, в месеци, в които няма избори, мисля, че беше около 50 000 лева, ако не ме лъжи паметта. Толкова и да. Това, което и аз видях, да. Което не е никак малко като средства. Не е никак малко, но за съжаление тези машини някъде трябва да бъдат поставени, някъде трябва да се съхраняват. И разбира се, има изискване към помещението, защото това са компютри и трябва да има изисквания за влажност, за... към самото помещение, но не е невъзможно да се намери според Централната избирателна комисия държавен склад, който да отговаря на тези изисквания. И да не ни струва толкова много. Относно хартията, отговаря ли на критериите? Ще отговори ли на критериите, защото имаше драма при предходните избори? Няма драма. Измислена ли беше тогава драмата тази драма? Драмата се опитва да бъде създадена. Няма драма. Хартията за машините е възложено с измененията от 22 година да се доставя от печатница на БНБ. Веднага след влизане в сила на тези изменения, Централната избирателна комисия изпрати на печатница на БНБ техническите изисквания към хартията на производителя на машините Smartmatic и на доставчика на машините Сиела Норма. Те са абсолютно идентични. След така опита да се създадат настроения срещу тази хартия в публичното пространство, ние изпратихме образци от доставената от печатницата машина и от преди хартия и от преди това доставянето на две независими лаборатории. Те направиха изследвания и установиха, че двете хартии са с едно и също... Отговаряли са на критериите? Отговарят на критериите. Сега, това, което мога да кажа във вашето студио... Това са финалните ви думи, да? ...е, че вече е доставена от печатница на БНБ. Те инвестираха, поръчаха, произведе се и е доставена машина, която може да направи разролването на малките ролки хартия с шпула половин инч. До сега се използваше шпула 1 инч, защото нямаше такава разролваща машина. Вече има такава, т.е. за тези избори. И това изискване ще бъде изпълнено. Благодаря ви за този разговор и ви очакваме отново. Безспорно има много въпроси. За видеонаблюдението нищо не казахме, но това следващия път. Е в отговорностите на Министерството на електронното управление, така че към тях може да задавате въпроси. До нови срещи. Русица Матева, пред деня Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.